О, мъга, не очаквах. Не. О, мъга. 11 абоната. 11 абоната. Уле. Мъга. Голяма чест за мен. Искам да благодаря на мъжка ми, която ме е родила. Искам да благодаря и на баща ми, който помогна майка ми да ме роди. Искам да благодаря и на всички, които сега ще напишете в коментарите да ми дадат Оскар. Искам да благодаря също на мен, естествено, за да съм направил този страхотен канал. Искам да благодаря на Бедрен Брау, на Life is Strange и на на ти по мен. Да благодаря на Шампионс, на Пикселгън. Не много на Пикселгън, но вие обичате Пикселгън, затова и на него ще благодаря на Пикселгън. Tales from the Borderland и на... Да, това са. Искам да благодаря това. Искам да благодаря и на още един специален гост. Чай. Искам да благодаря на Guardians of the Galaxy, че им помогнаха с моите клипчета. Защото Guardians of the Galaxy ми беше втората игра, която съм играл, реално. Но в таковата... това не говорите. Следно се го забрави. Нищо, нищо. Не е важно, не е важно, не е важно. Което видяхте сега, вашите очи ви лъжат. Не е нужно да спирате клипа на пауза. Не е нужно да правите нищо. Нужно е само да пишете коментари. Така. Какъв е това лайк с бегето, бе? Седно. Владимирчо? А всички са къстиги бегето, бе. Само аз не съм супер бегетон. Добре. И така. Ето какво съм планирал. Първият, който ми напише коментар на този клип. Ако има канал, първият човек, който ми е написал коментар, ще му направя реклама на канала. Ако няма канал, да му предложи игра, аз му обещавам, че ще я играя. Все едно кога. Да ми предложи игра някакъв без канал и аз му обещавам, че ще играя. Ей, това сега правим. И благодаря, че гледахте, българи. Съжалявам, че днес купа много кратък клип, ама 10 часа е смисъл. Ай, ще се видим утре! 11 моя абоната! Айде! Чао, бао! Ще се видим утре! Йо, българи, йо!